Сега, първо, има две неща. Едното нещо е, че има така наречените вътрешни врагове, има и така наречените външни врагове. Всеки народ и всеки човек си е най-големия враг, така и иначе. Той чрез своя мързъл, чрез своето нежелание, чрез някои други неща, сам си унищожава предимствата и нещата, които е постигнал. А всеки човек и всеки народ си има и външни врагове. Всеки народ си има така наречените близки врагове. Близките врагове са враговете, които са ти били приятели и в последствие те ти стават врагове, тъй като много често роднините и приятелите стават най-злите врагове в определени ситуации. А другите врагове са външните или далечните врагове. Това са враговете, които са откровени. Българският народ и някои други народи, особено тези, които са имали идеята за мисия, това са така наречените месиански народи, винаги са били притеснителни за останалите народи. Двата най-известни месиански народа в света, това са българите и евреите. И колко е неприятно, когато евреите напишат едно родословие в така наречената Тора, или това е нашето, при нас е известно като Стар завет или Вех завет, и когато напишат в тая Тора, че тяхните царе произлизат директно от Бог, че те са наследници на Адам, че те са директни наследници на Бог. И когато еврейският цар притежава този документ, Тора или Библия, той застава и казва: аз съм наследника на Бог, ние действаме чрез Бог, а вие всички останали сте пасмина. Вие сте някакви роби. Българите са също един от народите, които имат изявена месианска функция. Това нещо може да се проследи в почти всички средновековни трактати, в които ние говорим, българите възприемат християнство и 20 години след това започват да издават едни книги, в които пишат как ние сме наследници на Бог, как ние сме синове на Бог, как ние сме директни наследници на волята на Бога. И когато ти претендираш такова нещо, всички други народи, които са около теб, започват да се обръщат срещу теб. И тогава става така нареченото бяло петно. Аз, когато започнах да пиша своите романи, изведнъж какво открих? Българите ги няма почти никъде в източниците. Повечето византийски източници съвсем съзнателно и пропагандно пропускат това, че не съществуват. Те правят две тактики. Едната тактика е да ни сменят името. Пишат за нас под различни имена, за да може да не си личи, че това сме ние. Примерно пишат за нас като за хуни, пишат за нас като за скити, пишат за нас като за сармати, после пишат за нас като утигури, като сарагури, като котригури, като магундури. Обаче всичко това са българи всъщност. Но те го пишат нарочно така, за да не може да се проследи линията и да не може някой ден ти да кажеш: аз съм наследник на една държава, която има примерно 2500 години родословно дърво. Да не може родът Було да се изправи и да каже: нашия род е най-стария род в света, който сме властвали. И от нас произлизат други родове, които властват, обаче те са всъщност производни на нас. За да не може да се направи това, съвсем съзнателно византийските и римските автори започват да заменят българите, им сменят първо имената и второ не ги споменават. Все едно, че не съществуват. Но това е пък много удобно. За един човек, който е следовател, е много лесно, защото става така. Четеш нещата, които са написани в хрониките и стигаш до бялото петно. И просто го оставаш. Оттам нататък не се говори. И така най-накрая просто България се оформя от бели петна и тя е вътре, там затворена. И въпреки, че за нея нищо не е споменато, тя е много ясна. Тя съществува, тя е конфигурирана в ония свят. Тя съществува и дава отражение. Тя е като черна дупка. Тя има центробежни сили, които са променили всички народи наоколо. И тъй като българите са един народ, който е смятал, че трябва да измине 7 свещени стъпки, където са стъпили, те са променили всички народи около тях. И не е трудно, когато проследиш 7-те стъпки, да хванеш вектор на отклонение, който се получава във всеки един от народите, до които те са докоснали. И не е трудно да разбереш кои са българите, дори да изследваш народа на несъществуващите, народа на липсващите.